Лични лекари се оплакват от недостиг или липса на ваксини и невъзможност да имунизират пациентите си. И е крайно неприятно това, че сега от тях трябва да избират 10 човека, на които да направя утре или в други ден ваксината. Ресторантьорите искат ваксини преди отварянето на заведенията на 1 март. Възможно ли е всички от бранша да получат първа доза в близките дни? Жерар Депардио с обвинение в сексуално посегателство. Френска актриса го обвини в изнасилване. Допинг скандал в плуването. Трима състезатели от националния отбор са уличени в използването на забраненото вещество станозолол. Министерството на младежта и спорта настоява Българската федерация да разследва случая. Как звучи вятърът на Марс? Започва късната емисия по света и у нас. Добър вечер! COVID-епидемията у нас продължава да се разраства. Нови 5 области влязоха в червената зона. Стара Загора, Габрово, Ловеч, Силистра и Варна. Така, в момента 2/3 от България вече са в червената зона, а в 9 области заболеемостта надхвърля критичния праг от 200 заразени на 100 000 души. Ръст в темпа на вакцинацията през последните дни и рекорд днес. Ако преди седмица на ден се поставяха по 4 000 дози дневно, днес те вече са близо 16 000. Със заповед на здравния министър тази вечер броят на вакцинационните пунктове в страната се увеличава на 352 от 318. Адресите на пунктовете за ваксини по градове са публикувани на страницата на Здравното министерство. Проблеми все още имат личните лекари. Сигнализират за недостиг или липса на ваксини, докато пациентите им чакат за вакцинация, без да е ясно кога ще е възможна. Въпреки че броят на новозаразените днес наближава 2000, няма промяна в плановете на здравните власти да отворят заведенията на 1 март, обяви премиерът Борисов в Хасково. Когато разбира, че най-после е дошъл редът и да се вакцинира, 75-годишната Иванка Иванова от Варна веднага отива при личния си лекар. Моето джипи не е получил още вакцината, я трябва да се вакцинирам. Има информация, но явно няма ваксини достатъчно. Ваксини няма и в имунизационния пункт в РЗИ. Нито за възрастната жена, нито за личния лекар доктор Панделев. За сега достигнали около 20% от заявените количества. Получихме 90 дози ваксини. На ДКЦ-5 са дадени до 26-ти, до края на седмицата, само 12 дози, което значи по 30 човека на ден. Сами разбирате, че това ще създаде напрежение и ще трябва да връщаме част от хората. Здравейте всички! Как сте? В Хасковското село Малево днес пристигна столичен мобилен екип с 150 дози ваксина за 1500 жители. Много сме доволни, сутринта получихме информация, организирахме веднага всичко. В село Бойково, община Родопи, живеят 84 души и също бяха посетени от мобилен вакцинационен екип. Реших да се вакцинирам, че е за по-сигурно. Защото ето целият свят боледува и ние искаме да сме с всички, където върви народа, там да вървим и ние. 3000 дози ваксини са раздадени до момента на личните лекари в Пловдив. Заявените количества надхвърлят 40 000. За част от колегите ни остана. Аз успях да взема 8 флакона, т.е. за 80 дози. 500 флакона с ваксината на AstraZeneca за 800 лични лекари. Това е ситуацията в столицата тази сутрин. Още вчера стана ясно, че няма достатъчно дози за всички желаещи от подадените по-рано списъци от джипитата. Не са успели да вземат ваксините, които те са пожелали. Но до края на работния ден, ако е имало някакво затруднение, до края на работния ден всички, които бяха и стигнаха до инспекцията, успяха да вземат известно количество ваксини. Среднощни опашки. Такава е била ситуацията пред фургона на столичната болница Иван Рилски. 300 души са се вакцинирали в рамките на нощта. 200 от тях след полунощ.
Поради факта, че съм работещ човек и ми е изключително неудобно през тези коридори, които са в останалите болници за вакциниране. 10 дози получи тази сутрин доктор Кара Костова от Кочериново. Наложи и се да си ги взема от Дупница. Записаните в листата и на чакащите са 110. И е крайно неприятно това, че сега от тях трябва да избера 10 човека, на които да направя утре или в други ден ваксината на AstraZeneca. Здравният министър Костадин Ангелов, който посети село Малево, заяви, че е доволен от темпа на вакцинацията и ако той се запази, до края на лятото може да постигнем колективен имунитет. Стартът на масовата вакцинация е подготвен за началото на март и за това според него в момента има затруднения. Да, имаме проблем и то проблема е с доставката на флакони, ваксина до всички лични лекари. Не бих казал, че имаме организиран хаос, бих казал, че имаме наплив на хората за вакцинация и ние трябва да отговорим на този наплив. Премиерът Бойко Борисов обяви, че е доволен от имунизационната кампания и се прави всичко възможно ваксините да пристигнат бързо у нас. Каквото дойде, това се вакцинира. Няма избор. Колкото дойдат, които дойдат, всичките са добре. В четвъртък ще пристигнат 12 000 дози от ваксината на Модерна. До края на седмицата около 53 000 на AstraZeneca. Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация препоръчва на всички заети в бранша да се вакцинират. Повечето ресторантьори в Русе, например, искат ваксини. Възможно ли обаче целият бранш да се вакцинира в близките няколко дни? Още за имунизацията на ресторантьорите от Даниела Димитрова. От 16 години Петя Цанкова работи като готвач в русенски ресторант и не се колебае да се вакцинира. Напротив, казва, че така ще е по-сигурна за здравето си. Възнамерявам утре да се вакцинирам. Утре съм записана. Мисля, че така ще се успокоя и общувам с хората. Собствениците на заведения са убедени, че масовата вакцинация на персонала им ще привлече повече клиенти. И въпреки, че не е задължителна, ресторантьорите допускат, че при наемането на работници може да бъде предпочетен този, който вече се е имунизирал. Най-вероятно е така, но все пак вакцинацията е личен избор и реално погледнато ние не можем да накараме хората на сила, но това, което можем да направим е да ги приканим наистина да направят тази вакцинация. Дни преди отварянето на заведенията, ресторантьорите са притеснени, че все още няма заповед за тяхната дейност и настояват това да се случи час по-скоро, за да планират разходите и персонала си. Да знаем при какви условия ще отворим и изобщо ще отворим ли, защото това са хора, които от 3 месеца вече ги е нямало на работа, някои от тях са се преквалифицирали, те трябва да се пуснат молби за напускане, а пък в крайна сметка имаме достатъчно много продукти, които са за изхвърлени и са с изтекал срок вече, да не говорим и за зареждане на ново. А от 3000 заети в сектора в Русе, около 300 са останали без работа. И другите теми. Делото за катастрофата, при която загина журналистът Милен Цветков, навлезе в съществената си фаза. Днес беше разпитана приятелката на подсъдимия Симона Цанкова, която е била с него в колата по време на тежкия инцидент. Пред съда тя описа Николов като отговорен и примерен. Ето още. За пореден път Кристиан Николов запази мълчание пред медиите и влезе в съдебната зала, криейки старателно лицето си. Приятелката на подсъдимия Симона Цанкова също старателно пазеше лицето си от камери и фотографии. Симона Цанкова! Младата жена беше първият разпитан свидетел. Тя се е возила на задната седалка на джипа, управляван от Николов по време на тежката катастрофа. Пред съда разказа, че предният ден са празнували нейния рожден ден. Решили първо да си направят пикник на Витоша, но заради епидемичните мерки полицаи им съставили актове и ги изгонили от планината. Тогава купонът се преместил в дома на Николов и продължил до след полунощ. В един момент Кристиан бил споделил, че е изпил шот, от който почувствал рязко замайване и предложил да си легнат. Преди сън обаче консумирал успокоителен чай и някаква успокоителна паста. Тя купувал от онлайн магазин. На следващия ден първо ходили до апартамента на техния приятел Георги Иванов. Там прекарали времето след обед и тръгнали към заведение, където да хапнат. Това се оказва и фаталното пътуване, завършило с тежката катастрофа. В мощния джип Цанкова се е возила на задната седалка и чела опътването на подаръка, който получила. Помни, че чула Георги да вика. Вдигнала поглед и последвал удар в колата на Милен Цветков. Стига, моля ви, стига. Как не си спомняте дали е употребявал наркотици?
Пред съда Цанкова обясни, че преди години Кристиан пробвал да пуши марихуана, не му харесала и не помни да е повтарял. Имал и негативно отношение към наркотиците. Според защитата е възможно марихуаната, амфетамина и кокаина да са попаднали в кръвта на подсъдимия без негово знание, чрез последното питие. Много е вероятно да е имало замесено именно в Ягермайстера нещо. Като дойде времето за експертизата, ще чуете какви са количествата. Не искам да ги коментирам сега, въпреки че много хора коментираха обстоятелства, свързани с делото, преди да е започнало. Според адвоката на наследниците на Милен Цветков, това е защитна теза на подсъдимия. Пробите са взети около 21.30 часа на 19 април 2020 година. Това е непосредствено след катастрофата. Дали някой го е видял да взема, дали не го е видял и така нататък. Ние не сме очаквали, че приятелката му, с която живее на съпружески начала, ще каже обратното. За нас това няма никакво значение. Важна е обективната находка. Наличието на наркотици в кръвта на Кристиан Николов е един от основните аргументи на прокуратурата за доказването на евентуален умисъл в поведението на подсъдимия, което дава възможност да се иска по-тежко наказание. Това ще бъде обект на обсъждане в цялото съдебно следствие, което предстои в момента. И към този момент е, некоректно и прекалено рано да се обсъжда този момент. Въпрос. В съдебната зала днес бяха разпитани всички участници в купона от вечерта преди катастрофата. Показание не даде само синът на депутата от ГЕРБ Лъчезар Иванов, Георги. Той, освен участник в забавата, е и другият свидетел, возил се на предната седалка, до подсъдимия по време на катастрофата. Иванов обаче учи в Италия и адвоката му е уведомил, че ще посочи друга дата, на която може да се яви пред съда. Денис Асенов Николов. А ето и по-важното от света. Сблъсъци си протести и арести след задържането на опозиционен лидер в Грузия. Напрежението в Тбилиси избухна още вчера, когато при полицейска акция в централата на опозиционната Обединено национално движение беше задържан лидерът и Ника Мелия. Негови привърженици се барикадираха в сградата, а спецполицаи използваха сълзотворен газ срещу тях. Случката стана повод за масови протести в грузинската столица, които продължиха през целия ден. Задържани са десетки, има и ранени. 24-часова национална стачка на лекарите от обществените болници в Гърция. Сред исканията им към правителството са допълнителни назначения на медицински персонал, увеличаване на заплатите и постоянни трудови договори за болничните лекари. Медиците настояват още обществените болници да бъдат разтоварени от вакцинирането на общото население на страната. Пред Министерството на здравеопазването в Атина се състоя протест срещу условията на работа в болниците, които са подложени на огромен натиск по време на пандемията. Откриха възможна причина за това, че двигателят на пътнически самолет в полет се разпадна над Денвър в събота. Според експерти има умора в материала при една от лопатките на турбината. Двигателите с точно тази част се използват при 128 машини Boeing 777, а това прави 10% от всички самолети от модела, които в момента са в експлоатация. Отчупили са се две лопатки на вентилаторната перка в турбината на Боинга над Колорадо. Едната с признаци за умора на метала е откъснала, втората посочва следствието. От ключово значение е типът на инцидента. Дали отломките остават в корпуса на двигателя или излитат в страни, което е много опасно за целостта на самолета и за живота на хората на борда. За сега по нашите най-точни дефиниции не разглеждаме инцидента като неконтролирано разпръскване на части от двигателя. От практическа гледна точка за потребителите обаче няма значение дали го определяме технически по този начин. Американската авиационна администрация планира да затегне инспекциите на лопатките на турбините. Сега изискването е за проверка на всеки 6500 цикъла. Един цикъл отговаря на едно излитане и кацане. Южна Корея вече е наредила инспекции на всеки 1000 цикъла. Страната, както Великобритания и Япония, спряха машините с проблемните двигатели. Аварираният Боинг успя да се върне безопасно в Денвър, но отломките от двигателя се посипаха над град Брумфилд. Същия ден двигателят на 30-годишен товарен Boeing 747 започна да се разпада над град Мейерсен в Нидерландия. Фрагменти от лопатките на турбината раниха леко двама души, включително дете. Машината е излетяла от Маастрихт за Нью-Йорк, се приземи благополучно в Лиеж, Белгия.
През декември имаше инцидент с двигател на Boeing 777 в Япония, а през 2018 машина на United Airlines се повреди малко преди кацане в Хонолулу. Разследването установи пукнатина по цялата дължина на една от лопатките на турбината. След като успяхме да видим Марс, вече можем и да чуем звуци от планетата. За първи път НАСА публикува видеозапис от кацането на робота на червената планета. Чува се и марсианският вятър. Чуйте го и вие. 3-минутното видео е запечатало на влизането на ровъра в марсианската атмосфера, спускането и самото приземяване. Кратерът Джезеро на червената планета е краят на пътуване, продължило 7 месеца при изминато разстояние 472 милиона километра. За първи път човечеството заснема кацане на космически кораб на Марс. Космическият апарат на този етап се движи с 1000 мили в час. Това е 1,75 пъти скоростта на звука. Събрани са 30 гигабайта информация и 23 000 изображения. За запис на кацането бяха предназначени 7 камери, от които сработиха 6. Опитът да се запише звук от кацането не успя, но микрофоните бяха задействани успешно на повърхността, където са уловили марсианския вятър. Това е микрофонът, който е част от системата за запис на кацането. Приканва ви да затворите очи, да си представите, че сте на Марс и се слушвате в заобикалящата ви среда. Вече е вдигната навигационната мачта на ровъра, което позволи основната камера на върха и да заснеме панорамни кадри. Тази седмица предстои преминаване от софтуера за кацането към софтуер, който ще позволи на марсохода да използва изследователското оборудване като ръката робот. Преходът ще отнеме 4 марсиански денонощия, малко по-големи от земните. Така вероятно роботът ще измине първите няколко метра в края на тази седмица. Огромен интерес предизвиква мини хеликоптера с тегло 2 кг, който пристигна с ровъра. Първо обаче трябва да бъде намерено подходящо място за пускането на дрона. Процесът ще отнеме няколко седмици. И от Марс към поредната звезда, която може да се откъсне от небосклона заради обвинения в посегателство. Френският актьор Жерар Депардио е обвинен в изнасилване на 20-годишна актриса. Случката се е разиграла през 2018 в апартамента му в Париж. Актрисата, чието име не се разкрива, твърди, че 72-годишният Депардио я е нападнал и изнасилил. Актьорът отрича твърденията, не е арестуван, но адвокатът му съобщава, че е под съдебен надзор. Обвиненията бяха повдигнати още през 2019, но разследването беше прекратено заради липса на доказателства. Не е известно защо сега френската прокуратура отново е взела Депардио на прицел. Допинг скандал в плуването. 3 от състезателите от националния отбор са дали положителни допинг проби. Ето подробностите. 3 плувни национали са уличени в употребата на забранения препарат станозолол. Пробите са взети в началото на февруари тази година в извънсъстезателна обстановка. Мога да кажа, че съм шокиран и дълбоко разочарован от тази ситуация, тъй като от 3 години националният отбор по плуване ползва медикаменти и витамини, които са от водещи световни фирми в областта за подпомагане възстановяването на спортистите и отговарят на всички изисквания, поставени от международните организации, са абсолютно чисти и не съдържат никакви забранени субстанции. Трябва да си много голям неграмотник, за да може да си помислиш, че може да се опиташ да взимаш такъв препарат, който остава и 9 месеца в организма. Станозола е анаболен стероид, който увеличава мускулатурата и съответно по-здрава мускулатура, по-голямо постижение. От август месец до сега са направени над 50 проби на всички възможни състезатели. Всичко е било отрицателно. На първо четене показва, че има някаква странична намеса, тъй като българския национален отбор и доктор никога не са използвали такива забранени препарати и няма да използват. 3 уличени пловци трябва да решат дали искат отваряне на Б-проба, след което да дадат обяснение пред дисциплинарната комисия на Български олимпийски комитет. И наказанието за това е 4 години. Аз не съм взимал такава забранена субстанция, за която всички говорят, а тя може и по мои преценки да ми е била дадена от треньора и доктора на националния отбор. Не мога просто да си обясня как 3 млади и доста надежни състезатели от различни места, от различни градове на България, може
по едно и също време да са взели този въпросния станозолол и по едно и също време и да излезе една и съща допинг проба. С оглед ниския процент на положителни допинг проби от 2018 насам от Министерството на младежта и спорта отчитат, че не е налице системно нарушение на антидопинговите правила от страна на Федерацията ни по плувни спортове, но настояват да се проведе разследване и виновните да понесат съответните наказания. А легендата на голфа Тайгър Уудс е в болница след тежка катастрофа. 45-годишният играч е пострадал тежко при инцидента, който се е случил в Лос-Анджелис. По първоначални данни в катастрофата няма други участници, а колата на Уудс се е преобърнала няколко пъти. Пожарникари се е наложило да разрежат автомобила му, за да го извадят. До момента се знае, че състоянието му е тежко. Уудс има сериозни поражения на краката и му е направена операция. И за финал едно зрелищно изригване на Етна, което продължава. От повече от седмица най-високия и най-активният вулкан в Европа бълва вулканични камъни, пепел и лава. През изминалата нощ на два пъти височината на стълба магмена маса е бил над километър. Огнената течност се стича от южния кратер и не застрашава населени места. Етна изригва по няколко пъти годишно, като последната по-сериозна активност на вулкана е била регистрирана през 1992 година. Тези зрелищни кадри се разделяме. Желая ви спокойна вечер.